Здравейте, приятели! Днеска съм решил да направя едни пълнени пиперки с каймичка, оризец и доматки, лучец и подправки. Два лука са ни необходими, които ще нарежем наситно и ще запържем в тенджерката, където ще сготвим самия пълнеж за пиперките. Аз подготвих малко предварително, за да не губим време. И едно морковче също може да се сложи добре, става още по-вкусно. Така, с лука, както виждате, сме готови. Сега трябва и морковчето. Морковчето желателно е така да е по-наситно, но не е проблем и да е малко по-едро. Те рецепти, приятели, са едни от най-хубавите есенни рецепти. Те и късно лято, нали, има хубав пипер, но желателно е сега, когато разполагаме с хубави такива чушки, хубав червен, зелен, светло-зелен, няма значение какъв е пипера, и стават много-много вкусни. Знаете, ние тук казваме на чушките пипер, но ви се сещате за какво става въпрос. Пълнени чушки или пълнен пипер. Така, морковчето виждате и то е много добре. На квадратчета, колкото можем, хубаво е да нарежем. Твърдичко е и трябва да се внимава. Защото, когато човек бърза, възможно е и да се нарани. Не е много лесна рецептата, отнема време, обаче пък после става супер. Това е, как да ви кажа, за мен специално едно от любимите ми ястия. Не знам защо, не всеки ги обича. Моите деца, например, не го харесва това нещо много, а то е страшно хубава манджа. От детската градина, помня, са давали така пълнени чушки, които съм го запомнил. Така, сега аз прибрах дъската и забравих, че трябва да настържа едно-две доматчета. Доматчетата са хубави, може да ползвате и готова паста, ама според мен сега в сезона може да се настържат. Това е домат, което не е такъв сорт за салата, консервно домати, обаче намира се и става хубав соса. То виждате, не пуща и много вода. Люспата му е дебела, ама то за нас проблем няма. Така, махнахме и това нещо. Само че аз забравих за отпадъци. Къде отиде другото парченце? Отрязах две. Ами така е. Няма страшно. Така, получава се. То даже може и на ситното, май на ситното по-добре. Тъс година имаше доматите, не може да се оплачем. Ама пак не винаги се оцелва. Някой път го гледаш хубаво, червено, розово, обаче не киселява. Не знам защо. Вече от какво зависи, малко и природата се обърка, да ви кажа, приятели. Така, това нещо всичкото го запържваме в тенджерката, като ориза предварително трябва да го измием. Желателно е да може да се махне бялата му вода и после като се свари вече, като се сготви, ще има така по-добра консистенция. Доматито ще ни е нужно още домати, но то е после вече. Когато напълним пиперките, отгоре, като почваме да ги печем, ще ги залеем с един сос. То там има няколко варианта, може и с бял сос, обаче аз ги предпочитам, понеже сега имам и доматинци, предпочитам ги с доматинци, няколко яйчица и става много хубав сос, но казах, може да направите и бял сос като бешамел. Така, това обаче после ще не е нужно, за сега това е достатъчно. Така, не ни остава нищо друго, освен да измием ориза. Една чаша ориз е достатъчно за една тава.
слагаме ориза във вода и го измиваме една-две води, зависи пак от ориза, и после слагаме го в тенджерката с запържения лук и картофки и доматки и подправките и го сваряваме почти до готовност, за да може после пиперките да се опекат и да ориза плънката да стане перфектна. Но до тогава сега трябва да отидем да започнем да запържваме, което ще стане вънка на моята тераска. Така, приятели, излезохме на тераската, където ще направим и нашия ориз. Слагаме малко олио. Малко, нормално, колкото да може да се запържи всичко, което трябва да се запържи. Така, сега черния пипер ще го сложим малко по-накрая. Ориза също накрая. Първо трябва да запържим в олиото лука и морковчето. Така. Казвах ви, че тези рецепти отнемат време. Ами няма как. Просто изискват време, защото стават бавно, особено пълненето. Както съм си купил малки пиперки такива от един човек от Добрич, от селата около Добрич, дето и минава всяка седмица, понеделник и четвъртък, и от него снабдяваме истинска стока. Не е много едра, нали, по-различен вид, по-дребнички, по-изкривенички, обаче истински, истински, приятели. Така, запържването върви добре. Като го си е една вода. Много е важно, приятели, да се пи вода. Едно време много не научиха да пием вода. Шишета не сме носили никъде, ни по училища, ни по нищо, обаче сега много държат. Особено в западните държави. Аз, нали, то уж има информация, обаче се оказа, че не всичко, че не знаем много неща. Един българин, който живее навънка, отвъд океана, беше се върнал тук за лятото и говорихме. Той не само с него. С две момчета още пак така отвъд океана говорихме. Оказа се, че работата е много, много сложна и страшна, бих казал. Защото хората в развитите държави се стигнало до там, за децата говорим, че те вода не пият. Аз много се озадачих, даже не повярвах, обаче човека каза, факт е, повярвай ми, те пият всякакви напитки, сладки, газирани, сокови, какво ли не, не и вода. Плюс, комбинирано с типа на ядене, нали, такива по-рядко готвят, смисъл, ядат готови купешки храни, от тези вериги купуват много и то там яденето, нали, по-различен тип е. И с тези безалкохолни напитки човека каза, няма да те лъжа, стига се до диабет на деца, 10-11 годишни деца, деца с наднормено тегло, ами ги фаща и диабет. На 20-25 години има хора, които заболяват от тежки заболявания, а някой каза даже и с летален изход. Сега, приятели, който черпче да е? А не, камъче. Виждате колко хубаво се получи запържването, ето го. Така. И сега вече слагаме и ориза. Запържваме и него. И раздях водата наче. Видя ми се едно камъче, пък то не било камъче. Така. Сега. Разбърква на ориза. Целта е ориза леко да жлътне и да стане стъклен.
Так няма да го пожълтяваме, разбира се, защото ще се смени цвета, но е така малко да се запържи ориза. Важно е това нещо, хубаво е да се направи. И е така, аз обчудих какво нещо става с младото поколение. Ти да не пиеш вода, т.е. да замениш водата с такива напитки, всякакъв вид напитки, то напитки има колкото искате, каквито искате. Не мога да го възприема, не знам как се стига до този положение. Нали, аз вярвам на човека, той каза, нали, няма да ме излъжи, за какъв смисъл има да ме лъжи. Положението е каза страшно. Направо е страшно като човека. Може да си представиш докъде са стигнали хората да ядат какви ли не е такива храни, които бързи храни. Дали сега заради нямат време, дали заради просто културата така, нали, без да искат стават такива, обаче за мен не е добре. Сега аз знам, че е по-лесно да идиш да купиш един готов сандвич или една закуска, обаче тъс манджа да, нали, не може да се сравни ще с тези начини на живот, на хранени и въобще не знам какво да кажа. Задачен съм, приятели. Зато и да не пиеш вода, самозадачен. Той е най-естественото, най- от първо, как да кажа, както свят светува всички населени места, градове, всичко се прави там, където има вода. Не можеш ти без вода да живееш. Така, слагаме каймата и я раздробяваме е така на дребничко, тя се ще се раздроби и я запържваме и нея. Купуваме кайма смес. По желание на клиента може да сложите само телешка, само свинска. Малко така държа лопатката, защото малко ми заредна. Оризът са различни, да ви кажа. Един път, по един начин оризът се запържва. Ето сега тук гълта олиото и залепва малко на дъното. Не е проблем. Ние сега като сложим 2,5 дози вода и ще стане чудо на чудесата. Страшно хубава храна, качествена. И ще имаме даже за 2 манджи. Една това стига за 2 яденета на 4 членно семейство. Нали, не е нужно всеки ден сега да готвим, ще останем за утре да претоплим. Който яде, разбира се, претоплено, защото има това, не яде с претоплено. Сложих достатъчно мазнина и олио, обаче не е плътно и малко даже и не позалепна. Така, не е проблем, така се получава приятели, казах ви, зависи от вида на ориза. И сега вече каймицата се разгроби. Тя като почне да се запържва и се остава тъй ръмлива и става идеално. Продължаваме малко и продължаваме с бъркането. Наистина сложи достатъчно олио и този ориз дълта много олио. Странно наистина. Но така е. Човек трябва да се съобразява с всичко, за да вървят работа си. Е, не винаги всичко върви. Някой път си загаряни, забравяни, падна и на урище. Ало така е. Край на краищата. Важен е крайният резултат, приятели. Да едем хубава храна, качествена. Нали, ние, нашето семейство, нашите роднини. Защото другото е, казваш ви, проблем. Голям проблем имат в развитите общества. И по-тежки думи ми каза човека, обаче аз няма как да ви кажа. Вие се сещате за какво става въпрос. Млади хора, деца, нали, още от малки да се разболяват с такива лоши болести, просто не знам какво да кажа. Направо нямам думи. Така, слагаме и доматчето, което настъргахме. Може да сложите и червен пипер, една лъжица, може и да не сложите. Като има домати, може и да не сложите, но може и пречи и да има.
честно казвам. Малко ми е висока печката така и когато готвя такива ястия, които малко залепват, се получава и така малко ми припада отстрани. Ако направим, сега да събарям цял плод, цяла нова тераса да правя, нито имам време, нито ми се захваща, честно казвам, приятели. То цял фитнес бе. Изсипваме водата и оставаме да къкри, докато се свари почти до готовност ориза. Така, можем да добавим и подправките. Хубаво е да се сложи чубричка с овчица. Аз така съм видял, с чубрица го правеше и майка ми, и баба ми, и жена ми така го прави. И затова ще сложим чубричката и солта наведнъж даже изсипваме. И няма какво повече да се занимаваме. Всичко не е сложено. Така. Хубаво е да се дозготви ориза почти до готовност, казвам ви, защото някъде го дават, нали, по-леко суров, обаче се случва тъй, че пиперките почват да изгарят, а плънката вътре на места е леко хрупка ориза. Затова няма какво да сбъркаме, да си го сварим почти до готовност и да ни е мирна главата. Малко черно пиперче слагаме и чакаме плънката да се свари. Като се свари, отиваме и почваме да пълним пиперките. През това време може да си настържим и доматито да е готово. И като напълним пиперките, заливаме ги и ги изпичаме на фурната. Средно умерена фурна, да не вземат пък да изгорят отгоре. И така, приятели, сега пауза. Приятели, пълнежа вече е готов, може да видите какво представлява. Виждате, той е почти готов, на 90-95% готовност. Така, вече можем да го напълним в чушките. Може да ползваме червени, зелени, смесено, но да ви кажа честно, най-вкусно става с червените чушки, защото те са и по-сладички. Така, почваме да пълним пипера. Тук в една чиника върху нея работим, защото от време на време може и да падне. Така, ето, без да го натискаме много. То по принцип тая работа бавно става, иска са нерви, не за всеки, но е така, като се напълни, нормално си е достатъчно. Може да направите и постни, без месо, малко с сиренци също стават много добре. Така, като сме готови с напълването, можем да сложим едно капачи, е така, може от морковче, аз в случая имам от тези консервните домати. Слагаме го и така продължаваме пиперка по пиперка, една след друга, докато напълним тавата. Виждате, приятели, колко точно ми даде сместа, напълни са голямата ми тавичка и като гледам, даже май трябва да каня и гости, защото аз мислех, че сместа ще ми остане, няма, т.е. за малката, за облата метавичка, но се оказа, че дошла е малко повечко и затова взех голямата тала и малко пипер още изчисти. Така, готов съм. Слагам му тапичката, ей така, ако мога да го нахакам, че аз той последното малко го на повечко го сложих. Много е вкусно. Идеално. Така, това го махаме и слагаме доматената салца. Забравя съм да се взема. Така, казах ви, настъргано доматенце, много хубаво става, но може и с бял сос да го направите, ако не ви се играй. Но понеже аз искам да зарадвам моите хора с хубава храна, качествена, затова си поиграх малко повече. Така, чупим двете яйца. Така, едно, още едно. И слагаме малко солчица.
Хубаво е да има сол. Даже то, то може и така. Може и да се ръснат леко пиперките, ама те пък сега солта се парзаля по тях. И малко черно пиперче, съвсем малко. И става една хубава, чудна заливка. Много вкусно става това ядене. После върви, може и с чесънче даже. Зависи всеки както нали, разбира, както е свикнал. Защото, да ви кажа честно, вкусовите малко се манипулират от домакините специално. Нали, човек едно време, като е бил в своето семейство едно, после като създаде семейство, примерно като са мъжи или са ожени, оказва се, че вкусовите са различни. И то тъй става, че който готви, нали, готви по неговия начин на готвене, по неговия вкус. И без да иска, нали, малко по малко, той налага неговата кухня, неговите вкусови в новото семейство. И сега почват търкания. Ама аз тъй не го обичам. Ма защо сложи домати, а не брашно? Защо си яйца, а не са сирени? И такива едни неща се случват в семействата. Но това не бива да ви плаши. Нормално е във всяко семейство. Това, те са нормални работи. Няма как просто, макар и да ползваме българска кухня, тя е много различна в различните области и когато човек е свикнал на един тип ядени, сега като му го сготвиш същото уш, ама по друг начин, с други подправки, почва да се мръщи, ама защо е тъй, ние тъй не го правим и от едно нищо може да стане голямо нещо. Така, приятели, нека да излеем и малко вода. Все пак да може да има да се сварят хубаво пиперките и да се доопекат и да може после този хубав сос да се остане малко и от него и става веднъж. Много, много, много хубава храна е това. Казвам ви го честно, ако не ва мързи, нали, направете и да знаете, че ще ядете нещо божествено, нещо истинско, нещо много, много сладко и вкусно. Ей така се прави, нали, за да може, да може пиперките да се облеят и после, предполагам, за един час трябва да са готови. Като са позапекат отгоре, като се види, че са готови, няма какво повече да му се чака и то, нали, вътре плънката е готова. Така че не е опасно. Сега, така леко посоляваме пиперчетата, вече спокойно можем да ги посолим и няма какво повече да се желае. Готови сме, слагаме го да се пече, даже може и още малко водичка да налеем, защото ми се стори малко, да, тук е водата, ми се стори малко, малко. Също ще добавим и малко олио, аз забравих за олиото и печем и даваме след един час готовия резултат, приятели, страхотна манджа. Един час нашите пиперки трябва да са готови. Отварям ги. Да, добре са. Имат сос. Те си пущат сос, да ви кажа. Така че не е нужно допълнителна вода от това, което наляхме. Така, вадя ги. Да им сега да не се изгоря пак. Ето ги моите пиперки, приятели. Много вкусни, много хубави. Ако желаете, може да ги дозапечете още 5 минути. Но според мен и така са добре. Не забравяйте да се абонирате за канала, цъкайте на камбанката и споделяйте видеята. Ударете и за бат Сашо един лайк. Чао!